И здравейте, за сега аз съм Ангелти и днес ще правя епизод изцяло похвален на Али Раза. Сега започваме. Искаш ли аспиринче? Много хубаво, аз искам. Кажи, моето момче, какво искаш да ти донесе дядо Коледа? Ей, такъв голям аспирин искам. Извини, защото камерата не мога да виждам. Голямо семейство. 5 деца. Един баща. Всички срещу Али Раза. На него му е лошо, а шефката се бави с аспирина. Али Раза трудно умира. Умира трудно. Увърках се, извинете му. Скачайте в морето. Хайде на морето. Извинете, обърках се. Хайде на морето. Скачай в БМВ-то. Карай канта там, където има аспирин. Разбирате ли сега, хора, той Али Раза винаги иска само аспирина. Да, как да им кажа, че се насрах с нощи. Разбирам те, брат. Много те разбирам. Лошо заседание на парламента. Всичко свършва лошо. Твърде лошо. 3 от Али Раза. Каквото посееш, това ще пожънеш. Значи той се посява аспирина. Умен човек. Не мога да го прочита, защото много е тънко. Свикрет го или аспирин да ще забравих. И Али Раза умря. Баси го не. На пчета човек. Ето мога да го прочета. Лошо ми стана от тоя гей. Разбирам та. Аспирин. Само за 20 таблетки номер 2. Само за Али Раза явно, бе. Явно той иска целия аспирин. Какво да го правим? Все човек. Надушвам аспирин. Що не сложих ти удивителни знаци? Сподели, ако ти е лошо. Като ми стане лошо, ще го направя, брат. Ще го направя. Изчакай, какво пишеш там отстрани? Едно споделяне, един аспирин. Значи, какво прави това? Мале, хвана ли го? Ще ми не всичко ино, ото ми мене Али Раза, Али Газа. Али Газа. Аспирин или аналгин? Той е въпросът. Слаг съм, нали ма? Да, бе, слаг си, но ако на шапката ти пише аспирин. Не дей рева. Чувам стъпки. Някой краде аспирина. И аз тук не го разбирам. Лошо ти е, викаша. Ще направя. Сега ще направя
Я магия да ти стане лошо. Абе, разбирам те. Днес по новините ще дават лоши. Искаш ли едно аспиринче? И така, хора, днес снимах на Али Раза. Дано да ви е харесало, пишете в коментарите и други. Чао! Чао, къде ще спер?